Общински драматичен театър Апостол Карамитев е създаден през 1953 година. До преди две години в него не са били извършвани ремонтни дейности. С безвъзмездната финансова помощ от оперативна програма Региони в растеж, той е почти готов да отвори врати за почитателите на изкуството в града. Остават съвсем малки неща, които трябва през остатъка от това време, които не са свързани, разбира се, с проекта. Но това са дейности, които ние ще се финансираме сами. Говоря за мукетините пътеки, които са в коридорите. Говоря за оформлението на различните кътове. По проекта е извършен цялостен ремонт на съществуващата сцена, подменено е сценичното облекло, осигурен е достъп и условия за пребиваване на зрители с опорно-двигателни проблеми, обособена е гардеробна, изцяло е ремонтирано фоайето на втория етаж и са изградени пожароизвестителна инсталация и видеонаблюдение. За периода на проекта е извършен цялостен ремонт на съществуващия театрален салон, като са премахнати увехтелите театрални столове и са монтирани такива нови, които отговарят на всички съвременни изисквания. Подменена е старата дървена ламперия, изградена е нова престенна акустична обшивка и акустични панели и вата. Изцяло е реставриран централният архитектурен елемент, който се намира на тавана на театъра, с петолъчката на тавана. Запазена е петолъчката. Запазена е и е реставрирана. Подчертани са съществуващите гипсови елементи в залата, като са монтирани допълнителни канюлери. Подменено е сценичното осветление на залата и сцената и са използвани енергоспестяващи кружки с цел понижаване консумацията на електроенергия. Обновения Общински театър разполага с 341 места, отговарящи на всички изисквания. Очаква се да отвори официално врати през септември за новия театрален сезон. За откриването ще бъде представена и собствена продукция. Сцената е доста модерна, бих казал. Дори вчера пуснахме и новата звучителна техника, която наистина е модерна техника, която ще върши страхотна работа за постановките. И не само постановки. Димитровградският театър е културна институция с близо 70 годишна история. Той минава през периоди на трудности и разцвет, като през 1964 година е закрит. От 2011 с постановление на Общинския съвет е превърнат в драматичен театър Апостол Карамитев.